Днес ще приготвим майонезен сос от авокадо. За целта ще са ни необходими следните съставки: авокадо, сол, тази е хималайска, чесън, черен пипер. Количеството на съставките е въпрос на вкус. С майонезен сос ще овкусим тези сурови скариди, които са предварително почистени и измити. Също така с него ще овкусим и тази салата от кълнове. Зехтин критида, студено пресован с много приятен вкус. Ябълков оцет комбастеда, който е изцяло ръчно направен, реколта 2013. В малък съд загряваме масло, в което ще добавим нарязаният наситно чесън. Количеството му зависи от вашите предпочитания. Добавяме го в маслото и го оставяме леко да се запържи. Докато чесънът се приготвя, ще почистим авокадото. Взимаме авокадото в едната ръка, с ножа внимателно замахваме, за да срежем леко семката на авокадото и ножа да потъне в нея. Леко за въртане вадим семката. Не е трудно, само трябва да оцелите семката, а не ръката си. С лъжица отделяме вътрешността на авокадото. Става лесно, когато плодът е озрял. Поставяме почистеното авокадо в подходящ съд, за да го пасираме заедно с останалите съставки. Междувременно чесънът е започнал да става златист. Още малко му трябва, за да бъде съвсем готов. Когато това стане, изсипваме скаридите. Пасираме. Ето така изглеждат вече готовите скариди. Стават горе-долу за около 10 минутки. Авокадената майонеза също е готова. По този начин приготвена майонезата става с лека и пухкава консистенция. Количеството майонеза, която ще поставите, отново е въпрос на вкус. Добавяме майонезата и в салатата. Разбъркваме енергично, за да се смесят добре съставките. Украсяваме по вкус и според случая. Изваждаме сложените преди малко препечени филийки от тостера и ги поръсваме умерено с зехтин. Вече всичко е готово и е време да сервираме това кулинарно пиршество. Желаем ви приятен апетит и до нови срещи в кухнята на Комбастеда.